ли се струва, господин Нетков, че след 11 септември света започна много често да се движи по сценарий, писан някъде, където дори най-тайният агент на Флеминг не би могъл да проникне? Всичкото това, което виждаме на тази снимка, е един много лош, предварително програмиран документален филм. Това, което се случва, да кажем, около нас в нашата собствена държава, това, което се случва с нашата собствена държава, то е част от сценарий. Падането на Берлинската стена, разрушаването на империята на злото, аз мисля, че от тогава е сценария. Ние никога не сме имали толкова дълбоко подчинен на сценарий президент, например. Не знае господин Кьорев дали не подлежа на съдебна отговорност, ако го нарека в ефир национален предател. Много ми е интересно. Да, ето, наричам го. И съм убеден, че един ден историята ще го отбележи като такъв. Като заговорихме за сценарии, например, аз смятам за много по-зловещ като част от подсценария, общо големия, който е започнал от това нещо, да кажем, пак касаещо България, не планът РАН. Той не е страшен, този план, като сценарий. Там става въпрос за пари. Най-страшното е планът Сорос. Проектът Сорос. Духовното обезкостяване на един народ. О, той е успя този на проект? Една нация. 95% успех. И то само, забележете, не за 25 години, а за по-малко от 5 години. Ние, българите, сме уверници. Диващината в тази страна взе такъв връх, че ако въобще някога се възстанови просвещението в тази държава... Този проект, Отворено общество, нанеси онези рани, които лиши най-вече обществото ни от качествен елит. Да. От елит, който да носи морални ценности към своя народ. Да носи моралната отговорност за духовното здраве, състояние и неприкосновеност на българския народ и душа. То откъде се сърдим, че не е такъв президент? Мито няма от каквото. То е едно и също котило, създадено съвсем умишлено от точно такива планове, сценарии. Толкова години си мислихме, че изживяваме пролетта на четвъртата българска държава. Процъфтяването и икономическия просперитет бяха лелеяна мечта за всеки един млад човек от моето, пък и от вашето поколение. Да. Но станахме свидетели на нещо толкова тъжно, че няма да ни стигнат свещите в Александър Невски, за да оплачим собствената си съдба. Или бих могъл да кажа, че точно планът, сценарият Сорос, Отворено общество, построи онази вътрешна Берлинска стена в духа на българина, който ни раздели на за и против. Точно насаждането на този тип ценности и толерирането на методики, които да създадат противопоставяне на две отделни части, делейки ни на фоби, на фиби, на фили, на всякакви, ни доведоха до състоянието, в което се намираме. И ако последствията от един план ранът може да бъдат поправени само за едно десетилетие, пари, вземаш ги и ги изкарваш, за това нещо ще трябва столетие. 21 век започна с мълчание. Дали кога ще проговорим за истините на започналия 21 век, сигурно някъде към 22 век.